Коста хора, аз съм Mortal Shadow BG и тук днес ще играем на Майнкрафт. Ще ви покажа някои неща за Майнкрафт. Как да си строите капани и така нататък. Не знам защо, но вече тя играта е много променена. Чакай тя намерим някой равно място. Сега аз от доста време не съм играл Майнкрафта и не помня почти нищо. Първо трябва да оградим с Bedrock и така. Не помня как се правеше, играл съм го и на друг екран и така нататък. Може да е колкото и да си искате дълго, стига да ви хареса. И сега... Така. Така май става. Ето още едно, ето тук. Може би ето толкова дълго на широчина. Или още едно блокче. Сега ние ще трябва малко да го големим и така нататък, тъй че ще пръкликва за малко и после. И пак сме тук. Успях да го направя, но все още не съм сигурен, че така е правилно. Не съм играл от много време. О, да, и също има някакви нови легла на новата версия. Не знаех въобще, че има такива неща. Вече много натрупа на Майнкрафт. Много съм объркан. Сега, къде бяха онези? Съм при такива... Ето тук някъде. Ето. Сега е тук. Как е обърнат? Така. Поставяте ги. Ето така. Всъщност аз малко обърках, ама малко. Опа. Добре, лекичко съм объркал нещата, да се каже. Сега тук ще ги оправим набързо. О, да, и както виждате, вече съм сложил и мерник, което е доста яко. Аз по принцип преди играех само с него. Сега не съм свикнал на контрол и така нататък. Добре, сега може капан да не е идеален, ама така го помня аз. Защото аз по принцип измислих този капан. Да задържат и, например, българите да не паднат в лавата, а руснаците да падат. Но той трябва да е май над спа... Да, той трябва да е под спална, за да спалват там и да падат. Сега ето и да го махнем. Опа. Добре, това става малко бавно махането, ама остават само още 4 такива, които да махнем. Аз може да почна па да играя един мултиплеер мастър, ама там по нещо ми е бъгнало и не мога да си пиша с хората. И да правя сървъри, да правя и команди. Много неща са ми бъгнали. Но не знам дали да почвам па от таблета да играя. Не, няма да е от таблета, няма. Освен ако не си пусна заводските настройки. Опа. Сега май беше ето така. Ако така. Добре, сигурен съм почти, че беше така. Аз съм по принцип доста поред с това механиките. А къде беше редстоун? Ама е тук. Сега ми казва... Не мога да... ето го. Червен камък. Ето така.
Чайте само да направя ден. Тайм. Така ли спиш? Не, трябваше му долу чата. Че аз не помня много командите. Ти ме Тей. То. Добре, не знам какво е това задаване на часа 1000. Аз не знам, защо направих капан толкова високо. Но май така ще се получи. Стига тия там да не избягат. Сега излизаме ето така. Тук правим още едно така. И после... Айде. Ето така. И ето така. Да, така. После малко отдалечаваме, че да не го обърнат. Да не бавим ръчката. Къде е ръчката? Ето е. И сега дали се е по... Значи не може да е много дълго. Та си има ограничено такова количество, където редстоун не може да се слага и докъде ще работи. Значи да кажем, че е толкова дълго. Ето, просто слагаме една стена. Защото просто нищо не помня, нищо от Майнкрафт. Ну и така става, и така става. Ето. Малко е странно, ама... И сега. Той го махаме такова, не? Е така. Тук и още да я пуснем, то не ми пука. И вътре слагаме лава. Опа. Да, лава. Прокопаваме малко. Ето. Опа. Добре. И тук така Ихама. Слагаме лава, насипваме така. Може не е на едно място, ама аз в принцип така си ги слагам. Успа сложим оно. Лепка в бутал. И сега вижте в принцип защо това е така. Ами например, пускаме лама ли? Това не го бях знал, изискване на селянин. Пускаме селянин. Който например да се спалне някъде ето тук. Той го задържа. А пък после изискване на зомби клон. Къде беше зомби? Това какво е? То са...
Изискване на зомби. Ето, пускаме зомбито. Докато отиде, и трябва да падне. Това е идеята на този капан. Като я пусната ръката, то да е затворено. А пък ако я пуснеш, както се казваше, то да е затворено. А сега ще разгледаме малко от яйцата и новите неща, като например това. То какво е? Глина. Глина. Абе, с тия глини. Добре, явно всички тук са глини. Сега ще пуснем малко от новите яйца, които започват магмен куб. Изискване на призрак. Ето от потайник. Ако това беше. Не е потайник. Не е потайник. What? Това не го помня, като го таковаш да се случваш. Това не го помня. Това не се е случвало. Значи, ето тук е изискване на бранител. Това ли е бранител? Вие ли сте бранители? Значи изискване на призовател. Призовавай. Добре. И това е изискване на зъл досадник. О, това го знам. Вижте ли с тия малки мечове досадници? Друго нови яйца, няма. Изискване на зомбикон, Темен без смъртието. Добре, няма и да си без. Добре. Това не съм го виждал. Как е, ако са биес? Да го оставим. Но ето, както виждате, това е капана и довиждане. Хора, да нова век харесал клип.